السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. इस आयत का तर्जुमा यह है कि और बात के Превод от този стих е, че и това, което казва, кой ще стане по-хубаво от онзи, който зови към Бога и върши добри дела, и казва, че аз наистина съвършено подчинявам на своя Бог. Този стих един свършен пример е и има всичките тези хубави неща и атрибути, които трябва да станат част на един вярващ. Един истинския вярващ е само който върши тези неща. Бог, който тези три неща или три атрибути каза, ако има в някой, тогава неговия живот ще има революция. И не само в своя живот ще има революция, но в обществото също ще има революция заради него. Тези три неща, които първо давте лилlah, проповед за Бога и да върши добри дела, и подчинение, показвайки пример за подчинение и да зови, че аз съм с Бог и с Неговия пратеник и с техни ще подчинявам всичките техните заповеди или ще опитвам с всичките си усилия да ги подчинявам. Те са тези неща. Най-първо нещо, първата точка, който един вярващ е за, че той да учи религиозно знание и да учи на другите. Това учи на нас, че казвайте на света, че какви са правата на Бога. И вие как ще изпълнявате тези права? Това казвайте на другите, че Бог, че вие какви права имате към един на друг от Бога и вие как ще ги изпълнявате.
Тогава ще казвате на другите, когато за другите ще има една болка в сърцето, че те да бъдат пазени от дявола и ще трябва да има едно търпение и болка за тях. И групата да вярващите стане по-силна, да има една болка в своето сърце. Онзи човек, който има този атрибут, или хората да приближава до своя Бог и той да има желание, силно желание в своето сърце, особено в такава положение, когато програмите на дявола, че хора да отдалечават от Бога и той дава различните неща, които хората използват в такава положение и състояние, онзи, който има страх от Бога и който търси близостта на Бога, само той може да труди за това. И други атрибут е това. Той каза, че да вършите добрини, че Бог и неговите хора да изпълнявате техните права и да се обръщате вниманието си към това. И ставайки един пример, дайте този пример на другите. Иначе вашето религиозно знание няма да има полза и това, което ви зовете към Бога, това дело няма да получи благословите на Бога. Кога се стане такава положение, тогава проповед към Бога, всичките си сили изчезват и няма да имат полза. И Бог няма да се радва. И трети атрибут това каза, че истинския вярващ това трябва да зови и претендира, че аз съм съвършен, ще подчинявам със съвършено начин на своя пророк и вярвам в своя Бог и Неговия пратеник със свършен начин. И не само вярвам, но това ще стане част от моя живот. Аз ще правя моята религия над светските неща и ще правя винаги така. В подчинението на халифа и на системата на джамата, това е тяхното подчинение също. Това да казва някой, че аз много проповядвам, аз имам много знание, аз не се нуждая от някаква система. Този начин Бог не харесва. В тази епоха Бог е правил един джамат и той е правил този джамат. Да бъдете свързани с това, то е много важно. Бог каза, наистина, проповед към Бога е много хубаво нещо, но това трябва да зовете, че иннани минал муслимин, че ние със съвършен начин подчиняваме и аз казвам, че аз се подчинявам. И така и добри дела, и добрини, и човек да стане богобоязлив, тогава той ще стане, когато ще подчинява и когато със свършен начин ще подчинява. Понякога добри хора или онези, които вършат религиозната работа, те са такива. Гледаме, че тяхното край не е добър, затова Бог каза, че един вярващ един човек, който казва най-добрите неща на другите,
да показва добри примери, тогава той ще показва тези примери и ще има резултат от това, когато той ще трябва да зови, че аз подчинявам на мой Бог, аз на моя Бог и на система, който Бог е направил, тази система ще подчинявам със съвършен начин. И за нас, Ахмадите, това ниво, което за съвършено подчинение, тогава ще стане нашия проповед, ще има тогава успех, когато нашите добрини тогава ще станат добрини, когато ние след обещания Масия алейхиссалату вассалам ще подчиняваме системата на хилафът. И тази система, която е под халифа, ще помагаме на тази система. Нашите всичките усилия ще имат тогава благослови, когато всеки член на джамата и всеки длъжник на джамата, всеки работник и всеки мисионер им роби и ще разбира системата и да изпълнява правата един на друг. Няма съмнение в това, че Бог, както той обеща, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям предсказал, когато изпрати на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и така той изпрати, както той обещал. Че тези работи, които той трябва да върши, това иншалла ще бъдат съвършени. Някой той извърши в своя живот и някой той алейхиссалату вассалам се свършва тези работи след него и ще станат. И чрез него съобщението на исляма пристига до кътчите на света и бавно чистите сърца Ахмадият ислям влизат в Ахмадия ислям. Бог на своите пророци изпрати за тези цели, той самия помага те да имат успех. Както Бог каза в Корана, че Бог е решил, че аз и моите пратеник ще имат победа. Бог на обещания Масия алейхиссалату вассалам също този откровение много пъти открови и той е дал това откровение на него. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки този стих, каза на едно място, това е традиция на Бога, че от тогава, когато той е създал на човека на земята, винаги той показва тази традиция, че той на своите пророци помага на своите пророци и дава победа на тях, както той каза, катабаллаху лаглибанна ана ва русули. И победа означава че както пророците те желаят, че хората да се познават с Бога и няма никой друг да стане срещу Бога, и така и Бог със силните знаци показва тяхната истина. И това чистота те искат да разпространява в света. Той сади дървета с техните ръце. Той каза, че Бог написал от начало и в своите заповеди традиция каза, че той и неговите пратеници ще имат победа винаги. И аз, обещания Масия каза, че аз съм пратеник на Бога и той ми е изпратил, но не съм докарал нова шария и
не съм докарал ново име. Аз съм на този пророк, който е Хатамул Анбия, последният пророк, и с неговото име, и бъдейки в него, и ставайки неговия пример, съм дошъл. Затова ви казвам, че от началото, от времето на Адем, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, за че винаги гледа, че този стих е истинския стих. И сега този стих ще стане истинския начин за мен също. Това дърво, който Бог чрез обещания Масих алейхи салам иска да сади в кътчета на света, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям, това е дървото на шария на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и разпространяване, и това се разпространява в епохата на обещания Масих алейхи салам, както обещания Масих алейхи салам каза, че тази истина, което и Бог иска да разпространява в света, той сади това дърво с ръцете на своите пророци, и това ще стане свършено, че това семе за разпространяването на исляма Бог е садил чрез ръцете на обещания Масих алейхи салам. И това семе в няколко ние гледаме реколта много хубава в света от това семе. И чрез системата на халифа и тези дървета разпространяват в света. Това семе, който беше садено от неговите ръце, Бог е дал това възможността на него. Техните дървета сега в различните държави разпространяват. Както земеделци знаят, че те приготвят малките садат семе и малките дървета, колко стават, те докарват тези малки дървета, където те искат, и там садат, и така. Че неговите знания за Корана и тези малки дървета и съобщението на исляма, както той каза и както той обясни на светлината на Корана, в кътчета на света сега разпространява. И света гледа истинското, красивото учение на исляма. Затова няма съмнение в това, че обещания Масих алейхи салам чрез него красивото учение на исляма, съобщение ще разпространява в света и сега разпространява в света. Затова Бог на него с различните откровения дал блага вест. Едно катабаллаху лагле манна, който разказах, и освен това има много други откровения. Например, сега разказвам някой, той каза, Бог ще помага на теб в своята религия. Че тази работа, която ти върши, това е работата на Бога, това е религията на Бога и това е ислям. Другото откровение, Янсурукаллаху мин индихи, Бог ще помага на теб от себе си. И има откровение. И това е много известно, много хора четат. Аз ще се разпространявам и ще ти дам уважение до кътчета на света. И той ще обещание за Месия алейхи има уважение в кътчета на света. Това ще стане чрез съобщението на исляма. И след това Бог каза, аз ще разпространявам твоя проповед до кътчета на света. Всеки знае, всеки казва. Затова няма съмнение в това, че неговото съобщение сега ще разпространява до кътчета на света. И света на него, като любиме на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и като един силен пелван ще знае, дуния ще запознае с него така.
Ние гледаме чрез МТА, Бог в света разпространява него то съобщение. Преди много пъти казах, че нашите материални ресурси не са толкова силни, никога ще станат такива. До сега нямаме такива ресурси, че ние да имаме телевизия 24 часа да има телевизия и в различните езици да излъчваме програми. Във всяка част на света да пристигнат програмите на това. И във всяка част на света там на моите проповеди да има превод. От 6-7 езици има превод. И има превод сега жив превод. Това те са обещания, които Бог е обещал на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И чрез моите проповеди и програми и чрез другите програми на МТА, хубави хора, те влизат в Ахмадия джамаат. Много хора пишат на мен, че как по МТА, Муслим Ахмадия телевизия, гледайки вашите проповеди и програми, и ние имаме интерес към Ахмадия джамаат, и Бог ни е дал възможността да приемаме Ахмадия джамаат. Преди 2-3 дни имаше една програма с един мисионер, там има нов Ахмади. Той каза, че аз знаех, се запознах с Ахмади джамаат, но не правих бейт. И чрез проповеди на халифа аз имах сила да правя бейт. Това Бог и това е работата на Бога и това са неговите обещания. Те ще избъдват, иншаллах таала. В това наша или усилията на човешките усилия, те са нищожни срещу това, но Бог казва, че това е знак за истинския вярващ, той трябва да проповядва. И Бог на нас казва, че вие да трябва да участвате в тази работа, която той самия върши. Той реши и ще върши тази работа. На нас Бог иска да благослови чрез тази работа. Затова всеки Ахмади за това нещо даде много уважение, че тази работа, която Бог самия върши, в тази работа, участвайки в тази работа, да получаваме неговите награди, да получаваме радостта на Бога. Затова вие, които живеете в Испания, извадейки времето в един месец, най-малко един ден, 2 дни, трябва да проповядвате. Както има мислите на местните хора, трябва да търсите различните начини за проповед. Един нов Ахмади, който е в Испания, той дойде да среща с мен в тази седмица, че както ние трябва да проповядваме тук, ние не проповядваме тук. Джамаат не върши тази работа. Той мисли, че един мисионер, другите мисионери не проповядват или не знаят как да проповядват в Испания. Той каза, ние наистина сме в Европа, но нашите мисли са други от други. Като европейските хора, заради положението, което има в света, от мусулманите, ние имаме страх от мусулманите и от исляма, но също това, че мусулманите живеят от дълго време в Испания, ние не чувствайки имаме сила да имаме връзки с мусулманите. Трябва да дадем сила за това чувство, особено в някои части или когато е провинция Ундрис. Нашия таблиг секретар
и мисионери и секретарите на джамати за таблиг, проповед. И другите държавните хора, където с положението да правят програми, там всеки Ахмади, момчета, мъжете, жените, всичките трябва да участват в проповед. Че ние на мусулманите с тук хората станаха с Сабия, мусулманите станаха християни, но ние с обич и любовта и чрез красивото учение на исляма ще победим сърцата на хората. И информация за джамата и информация за исляма има много в тук чрез телевизия и чрез вестниците те пишат за джамата и има проповед за това чрез тези неща. Един вестник, който беше, той има вестник, както той показал, че как той излъчва новини за джамата, цялата страница беше пълна за информация за джамата. В Лондон ние имахме симпозиум за мир. Тук вестници там бяха журналисти и членовете на телевизия и те взеха интервю от мен там и тук те излъчваха тази програма за джамата и това, което джамат разпространява мирно учение за мира, те излъчваха една програма тук. Също показваха моя интервю, една част от това. Сега Испания не е това, което беше преди 35 или 40 години преди. Ако има слаба работа за проповед, то е от нас. И в различните градове от Марокко и другите араби живеят в техните. Трябва да проповядваме чрез онези хора, които говорят арабски език и да разпространяваме арабска литература. В испанския език, където има литература и за информация за ислам и Ахмадия и за литература да говорим от няколко години от ЮК и от Германия, от университет, които завършват, правейки и шахид, които идват да работят в джамата, преди да идват в джамата, ги изпратят тук. И те във всеки град те разпространяват, дават на хората тази литература. Повече от 3 милиона те дадоха тази литература на хората. И новите мисионери, които новите момчета идват от джамия, че хората в Испания те вземат с много добър начин литература и те се срещнат с уважение и те четат. Много малко хора, които хвърлят тази литература. И те гледат, четат и в джоба си слагат тази литература. И така, освен това, една испанска жена, която стана Ахмади, тя живее в Лондон. Тя е секретарка за Вакфено и за новите Ахмади. И жена на секретар, техно семейство е тук, тя идва тук в различните училища и университети, в коледжи, тя отива и проповядва. Тя идва от Лондон и тя търси начини, че как да даде информация и да разпространява съобщението на исляма. Онези, които тук живеят, мисионери има тук, те защо не вършат тази работа? Затова Ахмади, които живеят тук, и задържаните хора и мисионерите. Затова трябва да правите една силна и много хубава програма. Нови Ахмади човек, който е от Испания, на него казах, че както ти знаеш най-хубави
начини за проповед, пиши на мен. Когато той ще пише, това ще изпрати на вас. Ако вие разбирате, тогава трябва да вършите чрез това, но истинското нещо е това, че трябва да помогнете един на друг. Изоставяйки личните си неща, гледате на джамата. Трябва да разбирате това, че ние, бъдейки Ахмади, ще изпълняваме своите задължения и с много хубава сила и с обич ще вършим нашите работи. И след една година, когато новите мисионери за един месец идват тук и разпространяват литература, няма да изпълняваме този цел. Аз в начало казах, че вие ще помогнете на тях, защото тук хората на джамата са много, членовете на джамата са много малко и така вие също ще имаме желание за проповед. Или най-малко за проповед, който има сърм, човек, който не знае езика, това ще свърши. И всичките ще става в проповед. Новите момчета, те не знаят езика, но те отиват навсякъде и те изпълняват своя цел. Но трябва да имате това чувство, че Бог за проповед, работата за проповед, който той е дал на истинския вярващ, ние ще изпълняваме тази работа с една болка и чувство и силно желание ще участваме в това. И най-повече в тази работа то трябва да вършат мисионерите, че те да търсят различните начини за проповед и да казват на членовете на джамата и с тях да вършат тази работа. Секретар проповед, който е в национал секретар, той казва много хубаво нещо за проповед. Той с ясни думи не каза, но се чувствам, че той няма пари толкова. Че той се нуждае от помощта на членовете на джамата. Това е задължението на амир, че ако няма пари, трябва да им даде бюджет и пишете на мен и секретар проповед, таблиг и мисионерите и членовете на джамата. Те да помагат на амир на джамата. Това е начин, чрез който ние ще дадем уважение на исляма, който изчезна преди много време. За това обещание Масия алейхиссалату вассалам е дошъл. И разказвайки за епохата и гледайки положението на исляма, разказвайки своето болка в сърцето и казвайки, че сега Бог иска, че да има уважение за исляма в света и да има победа за исляма в света. И програмите на враговете на исляма Бог иска да унищожава. И той ще унищожава. За това Бог изпрати на него и той прави тази система на джамата. И Бог чрез тази система показва истината в света. На едно място обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, тази епоха е много благословена епоха, че Бог, че тези лошите дни са само своите благословия за уважението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той направил, решил в тези дни Бог решил за уважението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той е решил с благословите си, че от невидимото да помага на исляма. И той е направил тази система. Аз искам да питам на онези, които в своите сърца за исляма има болка и за уважението на исляма има в техните сърца. Те трябва да разказват, че дали другата епоха по-лоша от тази епоха, която сега има за исляма,
където толкова хора посуват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и хората да говорят срещу Корана. И на положението на мусулмана има много ужас и има болка в своето сърце. И понякога нямам търпение и спокойствие заради тази болка, че те нямат толкова чувство да гледат това унижение, че дали Бог не е искал уважение на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че толкова когато хората пасуват на него и той да не прави една система да помогне на него. И така той направи система и да разпространява неговото уважение и чистота в света, когато Бог и неговите ангели и хвалят на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това времето на унижение, то колко е важно той да показва тази сила. Затова Бог е изпратил на него. Те Бог е направил джамат Ахмадия. Бог е изпратил на мен. Бог е изпратил на мен за това, че аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям това уважение, което е изчезнало от него, пак отново да правя и да разпространявам истината на Корана в света. И това цялата работа върша. Но онези, които са сляпи, те не могат да гледат това. Тази система и джамаат е сега като слънце. И занаци и толкова хора са свидетели за занаците, че ако ще ги събираме на едно място, че няма армия на някой саре на земята. Толкова занаци Бог дал за истината на този джамаат, че не може да разказваме всичките. Те хората унижиха на исляма за това, чрез Бог е направил тази система и показал своята сила. И ние сме свидетели, че Бог показва уважението на джамата тук в също. И преса и хората се обръщат и в другите държави на света. И с ясните думите казват, наистина тези неща свидетелстват, че думите на обитания Масия алейхи салам бяха истини. Както преди ви казах, че Бог върши тази работа сами, но иска, че ние също да участваме в това. Трябва да участвате в тази работа и с всичките усилия трябва да участвате. И след това обитания Масия алейхи салам, разказвайки на едно място, че трябва да проповядвате. Той каза, всичките членове за своите работи, за които дойдоха, те не знаят своята работа. Някои са такива като животни, ядат и питат и толкова месо ще ядем, толкова дрехи ще носим и те нямат другите неща, когато има наказание за тях и те ще бъдат унищожени веднага. Но онези хора, които служат на религия, Бог ще стане мек с тях, докато те няма да вършат своята работа. Каза, че човек, ако иска да има дълг живот и да има дълг живот, трябва на него, че доколкото е възможно, само заради религията да даде своя живот. Трябва да помни, че Бог никой не може да измами на Бога. Който иска да измами на Бога, той измами себе си и ще има наказание за него. Той каза за това, че да имате дълг живот, това е една рецепта, че човек с смирение и предаността да върши религиозните работи и да служи на религията. И в нашата епоха тази рецепция е много хубава, защото религия се нуждае от такива служители. Ако няма това, тогава живот ще изчезне така безсмислено. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, нека Бог да благослови, обръщайки нашето внимание към проповед, както той посвети на Али разияллаху анху. Това е за нас много хубав съвет. На едно място той е на Али и каза, че кълня се в името на Бога,
ако един човек ще бъде напътстван чрез на теб и ти да получаваш 100 хубави камели и в това време червени камели бяха много хубави и скъпи камели в това време, че това срещу това много хубаво е че ти да проповядваш и да напътства и на някой към правия път. Наистина да и правете, да имате материални неща тук, които живеят тук, но извадете малко време за проповед. Аз казах 1-2 дни, трябва повече време да дадете за религията. И така ще имате света и Бог ще се радва от вас. Както в началото ви казах, че заради проповед ще имате религиозно знание. И така и пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, когато някой вика към проповед добрини, то има толкова севап, както този човек, който върши добрини. И няма да бъде взето нищо от неговия севап. И това е тълкование, което в началото рецитирах стих, че кой е най-хубавият човек, който зови към Бога. Той, който вика към Бога и той ще има сваб, и който ще върши добрини, за него има сваб и награда. Онзи, който проповядва, ще има награда за материалните неща, ще има беркат в живота му и ще има сваб и награда за добрини. И ако искате да получавате награди на Бога, ние се нуждаем, че в тази епоха да проповядваме и за напътствието на света да дадем време. И след това обещание Масих алейхиссалату вассалам за тази важна работа, и което служението на исляма ни посветва, сега е много малко време. Много пъти ви посветвам. Някой млад да не мисли, че е 18 или 19 години. Сега много време има. И който е здрав, да не мисли, че той е здрав. И някой друг човек, който е в хубаво положение, да не уповава на своето положение. Сега има революция за епоха. Това е последно време. Бог иска да покаже истината на своя човек. Сега е времето, когато ще покажете, вие сте истинските служители. Това е последно възможността за вас. Това време няма да дойде пак отново. Това време, когато предсказанията на всичките пророци са безват тук. Това е последният начин, чрез който може да служите. След това имате друга възможност. Не е късметлив човек, който няма да служи сега. Той каза, да правите без само с езика, нищо. Трябва да опитвайте и да се молите на Бога, че Бог да ви прави истинския човек. Да бъдете вършите работа с силите си. И това учение, което аз ви дадох, да подчинявате и да вървете по този път, който показах на вас. Както в последния проповед казах, че кащино, лодка на Ной, книгата, че в тази книга има нашето учение, всеки Ахмади трябва да чете. Той каза селия кащино, книгата. И това за проповед. Който Бог ще ни даде възможността. И който ще имаме възможността за добрини. И тези думи напътстват на нас към правия път. И от нашето учение. И това е учението, който на нас ще прави хубавия и добър вярващ. И обръщайки внимание към добрини, той каза, че иначе с обикновени очи гледаме, че хората казват ла иляха илlallah. На пророк саллаллаху алейхи ва саллям казва, че той е истинския пророк.
те също спазват молитвите и постят, но истина е това, че те нямат духовността. И на другото място те вършат лошите неща, че те не вършат добрини. Заповедите на Бога срещу това те вършат работата. Това показва, че тази работа, която мусулманите вършат, това не е истинската работа, това не е добрини. Онези добрини, които те вършат, те само за традиция и като навик вършат. Те нямат преданността и смирение в това. Иначе какво е резултат, че берекат от тези добрини нямат свързани с тях. Трябва да помнете, докато с истинското сърце и с духовността няма да вършите добрини, няма да има полза. Тези добрини няма да ви помогнат. Добрини тогава ще станат добрини, когато няма раздор в това. Сала добре е онзи, който няма раздор и разногласие. Но онези хора, които в работата си имат раздор и разногласия, техните молитви не са за Бога. Те не пристигат до Бога, защото няма смирение и преданост в тези молитва и няма духовността в тези молитви. Какво е добрини? Разказвай това обещание Масия каза, трябва да помнете, че Бог душа и духовността гледа. Той на работите, делата на хора не гледа. Той гледа какво има вътре в сърцата. Че ако те имат гордостта в работата или те имат истинското почитание на Бога. Но човек понякога, гледайки и външните работи, той може да измами. Човек, когато се моли в тахаджуд или шрак и има тасбих в своите ръце, хората казват, че той е набожен човек и мислят, че той е много хубав човек. Обикновено те мислят, има тасбих в своите ръце и другия човек си мисли, че той е много добър човек. Но Бог не харесва хора. Бог не харесва само тези външните неща и хора. Бог не харесва това. И Бог няма да се радва, докато с смирение и истина няма. И тази светлина, която гледаме, и външното положение на някой, или кора на някой нещо, Бог не харесва това нещо. Но Бог не се радва това, докато съвършено подчинение и истина няма. Един човек, който не е свързан с Бога, той е като едно куче, който само гледа материалните неща. Може би гледаме, че той е добър, но той върши лошотия и грехове. И много скрити грехове има при тях. И тези молитви, които да показват на хората, няма полза от тях. Затова тези работи, които за показване на хората има, те няма да дадат полза на човека. Тези работи, всеки, където няма страх от Бога, там няма награда от Бога. Такива хора, които проповядват, няма да има резултат за техната усилие, колкото те ще имат правят работа. Затова обещание Масия алейхиссалам каза, че да обръщате внимание към това. И за вършим добрини той каза, че онзи човек да иска да пази своята вяра, той трябва да върши добрини. Те са духовните неща и делята действат на вярата. Делята действат на вярата. Ако искате хубава вяра, тогава вършите добрини. Онези хора, които вършат лошития, ще гледате на тях, че те нямат вяра в Бога. В традициите затова е написано, че човек, когато краде, той няма вяра. И това, което прелюбодейства, той няма вяра в своето сърце. Това означава, че техните грехове
че той изчезва негото вера от него. Нашия джамаат трябва да вършат добрини. Много. Ако те също имат такава положение, както на другите, това каква разлика има? Това Бог как ще помага на тях? Бог тогава ще помогне, когато има страх от Бога и вършите добрини и Бог да се радва от вас. Трябва да помните, че неговата работа, че Бог няма не е роднина на някой и с лъжа и да говорите безсмислените неща и претендирате, няма да има полза от тях, докато да нямате добрини. Истинското подчинение е една смъртта, който не подчинява така, той иска да измами на Бога, че той се радва от Бога и когато няма връзка с Бога, един вярване трябва да помните, че ако всяко поле ще има победа от Бога и няма сражение, тогава целият свят няма да стане да вярва в един Бог. Каква разлика ще има? Затова в изпитанията, които ще покаже, се бъде свързан с Бога, Бог ще се радва от него. Добрини тогава ще станат добрини, когато ще има подчинение, съвършено подчинение. И когато ще вършите тези добрини, съвършено подчинение, да вършите тези добрини, Бог да се радва от вас. Когато ще хвърля всичките стени на лошития от себе си. И само сам да стане един цел, че ние на нашата всяко дело ще търсим радостта на Бога. Както Бог заповядвал, ще вършим добрини и ще покажем истинското подчинение, а не това, че където има полза от Бога, там ще казваме ние подчиняваме и където както ние желаем, да Бог не помага, там да опетняваме на Бога. Че онези, които опетняват на системата, те удалечават от системата, от религия, от халифа и от Бога те удалечават. Обещания Масия алейхи салам каза, че оръжие за нашата победа е прошка и да знаем, да имаме религиозно знание и трябва да гледаме уважение на Бога и да спазваме петте молитви. И молитвата е ключ за успеха и за молитва. Когато се молите, много трябва да се молите. И пазете от всякакви лошития, дали това е правата на Бога или човешките права, да пазете. Нека Бог с обещанието на обещания Масия алейхи салам да разпространяваме, да станем част за победа за това обещание и да Бог да направи част, да правейки, търсейки прошка и се молейки да вършим работата за проповед, да вършим, да изпълняваме правата на Бога и на човечеството. Те са тези права, които обръщат вниманието ни към добрини. В нашата всяка работа Бог да се радва от нас, да станем, да влизаме в които са съвършени подчиняват на Бога. Когато ще гледаме тези неща, тогава, иншаллах таала, както Бог е обещал, ще гледаме победата на Исляма, дините на победата на Исляма ще гледаме. Нека Бог да ни даде възможността за това. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر